Здравейте, пичове! Днес ще снимаме на Clash Royale. Малко ще изиграме един-два батела. После ще кача на видео на FIFA. Чакаме малко да ни зареди. Зареди! Будна ни. Фак. Бързо, ма. Ето, влезнахме, аз съм на пета арена. Донейт! Гърл. All in One Battle. Изиграх доста. Ако някой от вас играе Clash Royale, нека да влезне в този клан, доста е добър. Така. Ето му дека. Ако имате предложения за по-добър дек от този, ми пишете долу в коментарите от този. Така. Започвам бата. От този пич веднага пуска Hawk Rider. Ама гъд, възстана ще толкова бърза тази игра, че принцип не е толкова бърза. Добре, сега атакуваме с Spear Goblin и Baby Dragon. Оу, Fireball! Даден Fireball. Witch, дали ще убия Wizard? Не. Fuck you, bitches. Скелетна армия. Браво, скелетна армия. Чакам да ми... Опа! Чакам да ми зареди. Принц, тук ще напасна Hawk Rider. Или ще ни вземат колата? Не ми се върви. Ама ми за демидж. Fuck you. Бързо, зареди. Рейд. Бързо. Браво е. Дари. Ай, майко, колко мразим тази скелетна армия. Spear Goblin ще бият скелетната армия. Добре, намалих поне малко от нея. Аз атакувам с скелетна армия. Wizard. Гоблин варел. Ще му намалим доста демидж. Да. Добре, бе. Ей, ти гадни миньони. Не знам, може да има и само един батъл, може да снимаме и на FIFA днес. Ще видя. Ще видя колко време има. Пак ли той Fireball, бе? Кулата ми е на 1%. Кулата ми е на 1%. Fuck you, bitches. Fuck you. Добре. Взимайте им кулата. То зад ще да направи. Ей. Бързо, трябва да му взема кулата. Бързо. Взимайте му. Добре, този изхави Fireball. Така стана пак добре. Valkyria. Принц. Айде. Добре, Гоблин варел. Кулата е наша. Взимайте я, браво, бе. Гледайте, кулата ни беше на едно животче. И го бихме. Плюс 30. О, голден чест. Перфектно. Пак ми бъгна. 85%. Пускам голден честа съм ми се отваря. Чакай, неко. Това ли ще бъде този крит?
Не знам. Чакайте, аз ще само да си ви покажа нещо. Ето Никодека. Ето едно момче от нашия клан. Гледайте какви легендарки има Ice Wizard и Спарки. Ники БГ много има канал, между другото, може да се абонирате за него. И това ще бъде от този клип, хора. Ако ви хареса, лайк и се абонирайте за мен. До следващото видео.